За мен е огромна привилегия отново да посетя София. И голяма чест да съм тук и да продължа подкрепата за България по пътя да стане член на еврозоната. И също така е много приятно да съм тук, тъй като скоро ще отпразнуваме Деня на Свети Патрик. Искам да ви поздравя за по случай този ден и също така изразяваме колко са важни ползите от еврото. Позволете ми да кажа няколко думи за ползите, които според мен са много важни за България, за гражданите и за икономиката. И казвам това на базата на моя опит от държава, която е член на еврозоната и която има развиваща се, добре развиваща се, растяща икономика, и еврото има огромна роля за този растеж. За хората в България, тези, които обмислят, разсъждават за еврото, какво означава това за ежедневието им, трябва да кажа, че съм убеден, че жизненият стандарт, перспективите за развитие, доходите ще бъдат по-добри, по-положителни, когато еврото стане ваша валута. За тези, които са от бизнес общността в България, искам също да кажа, че вашата способност за търговия, за обмен ще постигне растеж, като сте член на еврозоната, и еврото ще бъде добре и за вашата търговия, и за вашата работа. И на всички тези, които пътуват от България, да учат в чужбина, да живеят, да пътуват на почивка в други държави, и тези, които искат да дойдат в България, за да се насладят на всичко, което предлага вашата красива страна, еврото предлага огромно удобство и позволява търговията, пътуването, обмена да се развиват в следващите години. Затова еврото, това всъщност еврото позволи да се осъществи в Ирландия и съм убеден, че с вашето членство в еврозоната това ще бъде и факт за хората и икономиката на България. Повече възможности, по-добри работни места и възможност за икономиката да расте, да бъде сигурна в следващите години. Искам също да отбележа огромните усилия, които България прави, за да се присъедини към еврозоната, и обещавам да продължавам да работя по този път заедно с вас. Знам, че в момента се извършва голяма работа, за да може да се намали инфлацията в икономиката, и знам, че е постигнат огромен напредък в тази сфера. Смятам, че следващият етап на икономическото пътуване на България е да се присъедини към еврозоната. И вярвам, че когато минете този тест, и вярвам, че това ще стане скоро и бързо, и отново искам тогава да говоря с тези, които работят в България, които извършват търговия в България, и тези, които търгуват с останалата част от Европа. И да кажа още веднъж, че еврото предлага чудесни възможности за просперитет и сигурност в един толкова бързо променящ се свят. С огромно удоволствие приветствахме нашите приятели от Хърватия, които се присъединиха към еврозоната, и чакам с нетърпение момента, когато ще можем да подадем ръка на приятелство, на сътрудничество към България, когато България стана част от еврозоната. Според договорите на Европейския съюз, правителството на България ще реши дали ще поискат допълнителна оценка на
икономическите показатели, що се отнася до приемането на еврото. За момента смятам, че цялата ни енергия трябва да бъде ангажирана и концентрирана върху това да минете тестовете и това е част от редовната оценка, която ще бъде направена по-късно тази година. И разбира се, правителството на България може да реши дали да поиска допълнителна оценка. Аз силно вярвам, че присъединяването към еврозоната през 2025 година е възможно. За мен въпросът е кога България ще се присъедини към еврозоната, а вече не стои въпроса дали България ще се присъедини към еврозоната. Работата в момента се засилва, що се отнася до овладяване на инфлацията и очевидно това е в най-добрия интерес на хората в България и чрез усилията да се намали инфлацията ще дойде този момент за присъединяването към еврозоната ще дойде все по-близо и по-близо. Така че да, смятам, че България може да приеме еврото през 2025 година и цялата работа сега е насочена към овладяване на инфлацията и това е...